Винаги се удивяваме колко изобретателни са децата ни и дори как самите те често са в ролята на наши учители. Това бе резултат от проведената приятелска среща между родители, учители и младшогани в бургаската детска градина Ханс Кристиан Андерсен. Каква бе идеята на ръководството? Да покажем на родителите съвместните дейности за периода от октомври до март и подготовката на втората работна среща, която се състоя в Италия. Учебният филм, който ние изработихме и подготвихме заедно с колегите, и презентацията по проекта. Учебното заведение работи по втори успешен проект по програма Коменски, която е родоначалник на съвременната педагогика. По нея работи и целият Евросъюз, част от който сме ние, коментира главният учител и двигател Диана Стефанова. Искаме да направим промоция на нашия филм, който изработихме за здравето, съвети за деца и възрастни, за това как да бъдем в добра форма, в кондиция, и смятаме, че ще изненадаме и нашите деца, и нашите родители. Участниците във филма са децата от подготвителна група А и от първа група. Темата на програмата е "Движението усъвършенства твоето тяло и ум", а в рамките й малките любознайници учат различни спортове и държави, с които детското заведение е приятел и партньор. На родителите бяха представени нагледно натрупаните знания и рисунки на децата след посещението им на стадиона, на който тренират техните връстници от Черноморец. С подобни инициативи отварят ли се детските градини към обществото? По-скоро би трябвало обществото да се отвори към детските градини, отколкото обратно. Дълга е на всички нас, като граждани, да създадем среда и условия децата да получат подходящи условия за развитието си. Наистина да имат едно щастливо детство. Извън традиционните занимания и форми развиват въображението на нашите деца.